Полицията във Враца задържа младеж, налагал тормоз в социалните мрежи. Той упражнявал психически и сексуален тормоз над малолетно момиче от града. Заплахите се осъществявали чрез една от социалните мрежи, където момичето общувало с непознато лице. След оперативно-следствени действия е установен и задържан 21-годишен младеж от Враца. Иззети са веществени доказателства във връзка с сигнала, подаден още на 18 май. От полицията уточняват, че работата по доказване и документиране на престъпната дейност на лицето продължава.